Здравейте, приятели! Продължавам да се включвам с видеа, които включват намаленията в магазина до края на месец януари. Предлагам на вашето внимание автовоз, който е дървен, с 3 колички. В момента съм го пуснала да бъде легнал, т.е. така както би трябвало вашето дете, само и така ще го поместя. От тук колите трябва да се качат, да минат по релсичката и да бъдат позиционирани на подходящото за тях място. Играта е подходяща за дечица, които са може би над годинка, за да могат да изпълняват тези функции и да разбират всъщност какво се случва. Така, автовозът се вдига от ето тук и пада ето така. Вече можем да поставим и третата количка. Ето така изглежда автовоза и от днес до края на януари ще бъде на цена от 27,90. Можете да направите поръчка и по телефона. Ще оставя номер в описанието. Чао, чао!